Здравейте, приятели! Днес с това видео ще ви разкажа за нещо, което тялото ви притежава, но за което може би никога не сте чували. Представете си, че в тялото ви има супергерой, личен защитник, който всеки ден се бори срещу токсините, стареенето, дори и болестите. Този супергерой е глутатиона, наричан още главният антиоксидант на нашето тяло. И сега ще ви запозная по-детайлно и подробно със свойствата на този мощен антиоксидант. Глутатионът е вещество, което се съдържа естествено в почти всички клетки на човешкото тяло и участва в много процеси, които протичат в него. Той представлява трипептид, т.е. малка протеинова молекула, състояща се от 3 аминокиселини – глутамин, глицин и цистеин. Глутатионът е определен като най-мощният антиоксидант, който защитава клетките ни от окислителни увреждания, които са в основата на много заболявания, и е един от ключовете за борба с болестите, от които най-много се страхуваме. Глутатионът е първата защитна линия на клетката срещу токсините, които навлизат в тялото ни чрез храни, течности, кислород и радиация. За да разберете неговото значение, ще вземем в предвид тези 4 факта. Без глутатион всяка клетка в тялото ни би умряла преждевременно. Без глутатион цялата ни имунна система би се предала и би престанала да функционира. Черният ни дроб вече не би могъл да пречиства никакви отрови и токсини без глутатион. Човешкият живот, базиран на кислород, би бил невъзможен без глутатион. Ролята на глутатиона е многостранна и мога да кажа на първо място по важност, за да сме здрави, млади и красиви. Глутатионът забавя скоростта на стареене на клетките и на органите ни, влияе положително на имунната ни система, намалява възпалението в тялото ни, помага в борбата срещу автоимунните заболявания, подобрява и нормализира работата на мозъка ни, предотвратява развитието на болестите на Алцхаймер и Паркинсон, като подобрява паметта, премахва тежките метали и токсините от тялото ни, помага за подобряване на настроението ни, предотвратява депресията, повишава издръжливостта на организма ни, намалява нивото на меланин, като по този начин намалява появата на пигментация по кожата на тялото ни. Поддържа здравето на черния ни дроб и бъбреците, неутрализира свободните радикали в нашите клетки, предпазва белите ни дробове, забавя стареенето, контролира метаболизма в организма ни, подпомага синтеза на колаген и еластин, което има положителен ефект върху еластичността на кожата ни. И това са само част от ефектите, които могат да се очакват от глутатиона, който играе, както казах, много важна роля за нашето тяло. Какво причинява намаляване на нивата на глутатион? За съжаление, с възрастта, производството на глутатион постепенно намалява и достига критичните си нива към 35-40 годишна възраст. Затова и по това време се забелязват първите признаци на стареене. Фактори като стареене, инфекции, лошо хранене, употреба на алкохол, излагане на токсини, генетични дефекти, високи нива на кръвната захар и много други могат да доведат до нездравословни нива на глутатион в тялото ни. За щастие, някои от тези фактори могат да бъдат променени, което означава, че изборът на здравословен начин на живот може да поддържа по-здравословни нива на глутатион. Хора с определени медицински състояния и спортисти, които тренират интензивно, се нуждаят от допълнително приемане на глутатион, за да поддържат нивата му оптимални. Показанията за употреба на глутатиона са обширни. Приема на хранителни добавки, съдържащи този мощен антиоксидант, се препоръчва, ако имате проблеми с всякакви интоксикации, онкология и предразположение към нея, хроничен стрес, депресия, захарен диабет тип 1 и 2, дерматит, екзема, кожни заболявания, синдром на вродена или придобита имунна недостатъчност, възпаление на черния дроб или заболявания на този орган, болест на Паркинсон, болест на Алцхаймер, вегетативно-съдова дистония, намален емоционален фон, лупус, васкулит, ревматизъм, витилиго,
хиперпигментация, промени в тялото, свързани с възрастта, помага за възстановяването ни след прием на антибиотици или лекарства от други групи, възстановяване от коронавирусна инфекция, пушене, нисък имунитет, възстановяване от алкохолизъм и препиване, менопауза при жените, което е много важно, нарушение на съня, намаляване на физическите способности, като работоспособност, умора и слабост. За наднорменото телесно тегло помага намалено либидо, импотентност, атеросклероза. Както казах, показанията за употреба на глутатион са много. Без глутатион не би съществувал живот на нашата планета. И затова не случайно за него има над 190 000 направени научни изследвания. Има много информация, която може да намерите за глутатиона и да се информирате. Как да увеличим нивата на глутатион в тялото ни? Глутатионът се намира в много зеленчуци и билки. За да се поддържа необходимото ниво на това вещество, се препоръчва да се спазва балансирана диета, като най-много антиоксиданти има в аспержите, цитрусовите плодове, спанака, броколите, морковите, чесъна, зелената салата и авокадото. Но, за съжаление, е невъзможно всеки ден да се ядат килограми от изброените хранителни продукти. Поради тази причина те не могат напълно да компенсират дефицита на хранителни вещества и антиоксиданти в тялото ни. Особено ако говорим за хора над 45 годишна възраст. За да попълним липсите на глутатион е необходим допълнителен прием под формата на качествена хранителна добавка. Глутатионът, както казахме, е уникален и жизнено важен антиоксидант, който играе ключова роля в защитата на клетките от оксидативен стрес и токсини. Но той има една съществена особеност. Молекулата му е изключително деликатна и крехка. Когато се приема през устата под формата на стандартни хранителни добавки с L-глутатион, тя преминава през стомашно-чревния тракт, където е изложена на агресивната среда на стомашните киселини и ензими. Този процес разгражда молекулата на глутатиона и я унищожава, което означава, че тя не успява да достигне до кръвния поток и клетките, където е най-необходима. В резултат на това, дори при редовен прием на такива добавки, нивата на глутатион в тялото остават непроменени. В продължение на години естественият надежден метод за повишаване на нивата на глутатион беше чрез интравенозно приложение или директно в кръвния поток. Този подход, макар и ефективен, има своите недостатъци. Той е скъп, неудобен и много болезнен за пациентите. Но за щастие съвременната наука и по-точно благодарение на последните постижения в областта на нанотехнологиите, днес ние разполагаме с иновативни форми на глутатион, които ни дават възможност да приемаме глутатионова хранителна добавка постоянно, за да подпомагаме здравето на нашата клетка и тяло. Новите технологии позволяват на тази важна молекула да достигне до клетките ни по естествен път, което открива нова глава в грижата за нашето клетъчно здраве. Инвестицията в здравето ни никога не е била по-важна от днес. В свят, изпълнен с токсини, стрес и замърсявания, поддържането на оптимални нива на глутатион може да бъде нашият щит за по-добро здраве и дълголетие. Не забравяйте, силната имунна система и доброто здраве започват на клетъчно ниво. Вземете правилното решение за вашето здраве днес, защото то е най-ценният ви актив. Благодаря ви, че отделихте време да научите повече за този уникален антиоксидант глутатиона. Нека заедно да направим крачка към по-здравословен живот. Ако това видео ви беше полезно и искате да научите още за невероятните ползи на глутатиона и други важни теми за здравето, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете камбанката, за да получавате известия за новите ни видеа. Следвайте ни и в останалите социални медии, за да сте в крак
с най-новата информация, съвети и вдъхновяващи истории. Споделяйте видеото с приятели и близки, за да разпространим заедно знанието и да помогнем на повече хора да подобрят здравето си. Благодаря ви, че сте част от нашата общност и до скоро!